на първата за годината среща слагат сесии за тимбилдинг, които ще ви накарат да се смеете, да учите и да създавате връзки, които остават за цял живот. Представете си, че преодолявате бариерите, насърчавате сътрудничеството и разгръщате пълния си потенциал заедно с съмишленици професионалисти. Едно, две, три, старт! Как преходът към електронни рецепти повлия на цялостната ефективност и точност на отпускането на лекарства във вашата аптека? В началото въвеждането на електронните рецепти беше предизвикателство за фармацевти, лекари и пациенти. Но според мен вече всички проблеми са отстранени и дори забелязваме плюсовете на електронните рецепти, а именно това, че за нас фармацевтите е много по-лесно да разчитаме електронните рецепти и да не допускаме грешки при отпускането, както и това, че пациентите са наясно, че тези лекарствени продукти са по лекарско предписание и не злоупотребяват с добрината на някои колеги. Въвеждането на електронни рецепти беше абсолютно необходимост за всички, но в началото имаше огромни проблеми, тъй като системите не са достатъчно настроени на лекарите и на аптеките и имаше разминаване между предписанията. Този преход, според мен, започна още от премахването на хартиените рецепти по здравна каса и въвеждането им в електронен вид. Само че там имаше един плюс, че се даде гратисен период, не се въведе веднага и лекарите и пациентите имаха време да свикнат, да се доизчистят проблемите техническите, които възникват в процеса на работа. Все по-лесно става, все повече се канализират и оттъпкват нещата. Улеснение за нас, улеснение за пациента, според мен е улеснение и за лекарите, които издават тези рецепти. Няма объркване по предписания, по дозировки, по трудно разчитане на имената на лекарствата и в един момент може да се проследи назад терапията на пациента по едно, по две, по три, по всяко едно заболяване, което той има в историята си като пациент. По какъв начин демонстрирате емпатия към пациенти с тежки заболявания? До нашия обект имаме дом за инвалиди. Тоест при нас има много такива пациенти, които, слава Богу, за тях имат лесен достъп до аптеката, тъй като сме в МОЛ. Как демонстрираме емпатия? Стараем се да бъдат обслужени, дори да не могат да стигнат точно до самото место. Тоест ние вземаме тяхното предписание, изпълняваме им го, издаваме касови бележки, пишем предписанието, отиваме отново до тях и им обясняваме устно и нагледно, дори им прибираме лекарствата на определените места, парите на определените места, за което те са ни безкрайно благодарни. И по този начин демонстрираме емпатия към такъв тип пациенти. Как променяте стила на комуникация, за да отговорите на специфичните нужди на вашите клиенти? В нашата професия, в нашата ежедневна работа с пациенти, респективно клиенти, имаме много различна комуникация с всеки един от тях, в зависимост от това те какво искат, какво търсят и предоставяме най-добрия начин на обслужване спрямо техните изисквания към нас. Най-важната роля на фармацевта в работата е да има силно развит инстинкт, да усети човека отсреща какво иска и да му предложи най-добрия подход към лечението, в зависимост от нуждите му. Една от най-трудните задачи на фармацевта е да задържи вече
редовните клиенти, които са в обекта и да привлече нови такива, които да станат част от редовните клиенти или пациенти, да предостави богат опит от знания, опит, професионализъм, с които да обобщи и да накара хората да бъдат напълно доволни. Какво правите, за да убедите клиента, че той трябва да завърши предписаната му терапия? Това, което правиме, за да ги убедим да си изпълнят терапията е какви са рисковете и ползите от това те да изпълнят абсолютно цялата терапия. Много често поради неизпълнение се получават хронични заболявания, недоизлекувана бактерия, неизлекувана инфекция, съответно след това нещата за тях са доста по-зле. Обяснявам всичките им рискове и ползи, за да бъдат кое да бъде в тяхна полза. Вие във вашата практика срещате ли се често с такъв тип клиенти, респективно пациенти, и по какво ги разпознавате? Да, среща се често. Дали от финансова гледна точка или други техни предразсъдъци, по някой път не изпълняват цялото предписание. Казват примерно първото и третото. При антибиотици не взимат пробиотик. Опитаме се да им обясним, че това няма да бъде ефективна терапия и те дори да получат подобрение в първите 2-3 дена при употребата само на тези лекарства, които те предпочитат, то след това ще има усложнения за тях. И съответно ще им струва след това още повече. Как изразявате личното си отношение към нуждата на пациента? Когато пациента влезе в аптеката и сподели какъв е неговия проблем, аз опитвам да му задам допълнителни въпроси, за да идентифицирам точно от какво има нужда и с какво бих могла да бъда полезна аз. Впрягам целия си арсенал от познания, опит, както професионален, така и личен, и правя своята препоръка. И той съответно взема в предвид както препоръката, така и това, което е получил като предписание от лекар, понякога и от други близки или медицински специалисти. И завършваме нашия контакт с една възможност за дългосрочно контактуване отново. Трябва той да се почувства удовлетворен, за да може да знае, че ние сме негови обект, в който той може да намери професионална подкрепа и препоръка и така всъщност да знае, че при нас винаги ще получи най-доброто от професионалист. Споделете пример за ситуация с пациент, който е бил предизвикателство за вас и как сте постъпили. Предизвикателства има много и ежедневно. Силно впечатление ми направи по време на COVID-кризата млада жена, майка, обикаляща всички аптеки в града и не може да намери конкретно лекарство, изписано за бебето й, и жената беше пред нервна криза. Аз съответно и казах, че това лекарство го няма в момента и при нас. Жената се разплака, събра погледите на всички, които бяха в аптеката и един вид така, аз излязах лошата, но постарах се да я успокоя, да й вляза в положението, да разбера защо няма да приеми друг съвет и че всъщност има подобен продукт на друга фирма, взаимно заменяемо лекарство, и когато успях да успокоя жената, тя успя да разбере какво искам да й кажа и че всъщност това не е трагедия и не е драма. И да има повече вяра в фармацевтите, пациентите, за да могат да изпълнят лечението, особено когато става за малки дечица. Как променяте стила си на комуникация, за да отговорите на специфичните нужди на вашите клиенти и всъщност да сте в тон с тяхното настроение или по-скоро да противодействате на настроението им, така че за да им помогнете това, за което са дошли? Ами в крайна сметка всеки човек е индивидуален, всеки си има собствени нужди, собствени разбирания и ние трябва да се поставим на мястото на пациента. Когато е по-възрастен, да отговорим на неговите нужди, да го изслушаме, да му дадем правилния съвет. Ако е, примерно, пък по-млад пациент, който бърза, опитваме се по-бързо, по-експедитивно да го обслужим, да дадем бързо ценните съвети и да го изпратим. Ако има хора с, примерно, някакви
психични проблеми, така да кажем, нали, с тях се действа малко по-спокойно, по-уравновесено, нали, се говори с тях, изслушват се, за да могат, нали, те да бъдат спокойни, че отсреща ги обслужва специалист и им дава точния правилен съвет за тяхното лечение. Как изразявате личното си отношение към нуждата на пациент? Изключително важно е вниманието, което насочвам към своите пациенти. Най-напред подхождам с едно приветствие, за да предизвикам доверието на пациента срещу мен в своя отговор. Той трябва да бъде точен и ясен, за да мога аз да продължа своето съдействие към него, към неговия проблем и съветите, които трябва да давам в връзка с неговата терапия. Какво правите, за да убедите пациента, че той трябва да завърши предписаната му терапия? И имате ли такава среща с пациенти, които всъщност изпълняват само част от рецептата си? Какви са причините за това според вас? Винаги задавам първичен въпрос на своите пациенти дали желаят моето съдействие, като ги убедя в необходимостта да им поясна нуждата от тази терапия. Създавам подход за вписване на дозировки върху опаковки, за уточнение на прием на лекарствени средства, като ги задължавам чрез едно добро отношение да дадат обратна връзка, ако избират отново аптека Субра. Семинарът на аптеки Субра е шанс да издигнете кариерата си, да разширите контактите си и да бъдете част от общност, която обогатява светогледа. Едно, две, три, сила!